Ma ajde, to produžava. Aha, da ne gugasim. E, da. To produžava do... Neka, neka. To je kad zada ne gugasim. Čekaj, ne me vidi ga I čekaj. Ние сме супер. Хубав клип ще направя, а? Чакай сега, да отивам ли по-напред? Лекичко, леко, леко, стига вече, не гледай в него. Не гледай, че не мога миним сега. И сега какво да направя? Да го изключа? Дръж го така, дръж го в ръката. Дръж го? Държа го? Ала са, внимавай се. Гледай сега с къде ще стъпа. Да? Гледаш ли? Да. Чакай. Ала. Така, леко. Давай сам. Да. Да. Давай напред. А, тук е такова, да. Виж. А, ела. Давай напред. Лекичко. Чакай се. Виж, виж. Да. Тук. Дай ръка. Айде, давай. Да дам ли на там Петър джипа? Да го дам ли на там джипа, ли тук е сухо?